Тежко, брате, се живее, сред глупци неразбрани. Душата ми в огън тлее, сърцето ми в люти рани. Казва се Иван Печев, на 90 години. Бил оператор в киното, после пазач на Светия Синод. След това започва да събира кашони. Това, което не знаят за него е, че е кръвен потомък на Христо Ботев. Изследователите на Ботев казват, че той няма кръвни роднини. Не, ето аз съм кръвен роднина. Христо Ботев, той ми е мой трети братовчет. Родовата връзка се запазва. Рода на Ботев има тежка съдба. През 1906 година още млада жена умира единствената дъщеря на Ботев Иванка. 8-те братя и сестри на Ботев умират или в ранна възраст, или без да оставят наследници. Изключение е четвъртият брат, Кирил. Неговото дете обаче е осиновено. От този род са наследниците на Христо Ботев, които познаваме. Кръвната връзка обаче е прекъсната. Иван Печев е потомък на сестрата на бащата на Ботев, даскал Ботьо Петков. За какво се борите сега? На 90 години какво искате? Именно да се установи кръвната ми връзка с Ботев. Аз съм по кръв. Докато на Левски също съм трети братовчет, обаче по сватовство. Има ли други кръвни роднини Ботев, освен вас? Други кръвни роднини с Ботев в момента нямам. Защо? Защото моите първи братовчеди, също са били роднини с Ботев. Бащите им също, както моя баща са били. Обаче вече няма никой от тях. Това е. Останал съм единствен аз. Вие през всичките тези години опитвахте ли се да докажете, да кажете, че имате кръвна връзка с него? Да, опитвам се. Опитвам се, обаче потискаха ме за тази работа. Яд ме е, че други хора се правят на ботевци и това е. Това ли е битката на живота на Печев, да докаже, че е кръвен роднина на Ботев? Да. Многократно ме е пращал да давам неговата родословна схема. От колко години се опитва той да докаже, че е кръвен роднина на Ботев? Той повече от 20 години, аз от 6. И? И ето, днес. И след 20 години от него, 6 години борба от вас, сега... Да, пробихме в медиите и сега излиза да видят българите, че има жив роднина на Ботев. Защо този човек живее по този начин? Около него се разхождат хлебарки, по него се разхождат хлебарки. Ако отровя тях, ще отровя и него. Той ми е по-скъп. Помагате му? По-скоро той на мен. Как? И материално, и духовно. Кой е водил по-тежката битка? Ботев или потомъка? Печев? Според мен Печев. Защо? Защото Ботевата битка свършва на 28 години с чест и слава. А Печевата 90 години в мъки и непризнание. Какво носите в кръвта си от Ботев? Борбен човек съм, да. Ето, фактът, че сега съм борбен, деца вика в последните дни, за да има истината на този свят.